Казвам се Гергана Пеева и съм управител в клиника Esteline. Моята мисия като управител е да създам и да се грижа за екип от специалисти и приятели, екип от хора, за които стремежът към самоусъвършенстване, взаимопомощ и доверие са ценности, в които искрено вярват. Красотата за мен е вътрешно възприятие и баланс, които си личат отвън, понякога с малко помощ от нас. Вярвам, че когато давам най-доброто от себе си на екипа, тази грижа и отношения се предават към пациентите. А това е нещо, с което истински се гордеем. Esteline е мястото, където важният си ти.